Заключителната част на фестивала конкурс започна с изненадващо изпълнение за 6 ръце на членовете на журито професор Фаусто Ди Чезаре и Анна Мария Дафова, оглавявана от професор Виктор Чучков. В тази зала си дадоха среща таланта и майсторите, членовете на почитаемото жури, които показаха, че майстор означава не само да си добър в своята индивидуална кариера. Майстор означава да подкрепеш и да откриваш таланта. Връчени бяха дипломи на лауреатите от конкурса. За носителката на Гран-при, 16-годишната цигуларка Кристина Георгиева от София, имаше и специална изненада. Искам да обявя една новина, която се роди днес. Маестро Фаусто Ди Чезаре, който е почетен президент на Академия за майсторски класове в Рим, отправя покана за концерт на спечелилата Гран-при. Фестивалът беше закрит с изпълненията на 11 лауреати от различни възрастови категории.